сигурно. Супер готино ще. Живко, нали? Аз казах. Той каза. Твърдо отчетно, аз казах. Аре, Венко, какво толкова зле? Верно, няма да пуснеш си от Ливърпул. Ти трябва да го снимам на видеозапис. И да го пуснем в YouTube. Да кажеш човек да не видиш където. Да. Си сигурно да смеят. Кой е толкова готино? Продължавай, Тук с гринчката къса и да. Ще ходи да дискотека. Лаеса. Не знам кой ще смее, обаче нивото е много се смее. Няма ти да. Никой не гледа. Той Да, никой бе. няма да разбере нашия хумор. Как ще разбере някой своя хумор най-вече? Никой не може да го разбере. Дори и Венко, който Венко му го е тъжно. Венко знам, разбира. И аз платах от начало, така че. Човек, имаш много силно тъпци сърце. Така че може да... Не знаеш какво ви чака. Окото ми тръпи. Разтопчерица се. Това ще го качи в интернет. Извинявай, Венко. Ако нещо, нали, съм мръквал пред целия. Вярно, да. Аз ти мръкам. По принцип. Виж като делфинци. Те го гали. Човек на пяна парти, че станеш като делфин. Там се буркаш под вълните, човек има пяна. Футболните други. Има делфини там, човек, истински делфини в пяна парти. Виждал ли си? Знаеш кой е яко си? Бах ти па, ако биш тук ще да пракал бетото на сигурно. Чакай, той ще разбере. Павел... До сега да сме се пръснали с най-двойни. Ще пръсна после. Като се върне. Аре, Венко, ко мисля ли бе сега? Толкова ще няма дойде, те? Ние ще идем състоян. Още ги живее. Няма да месете си. Ужас. Хребът се обост. Не знам, получаваме нещо много пъти. Виж, те са в пяна партията, човек. Тук се чува. Били на първо са яли, както ние мислихме да направим. Ядаха, и после тияха на пяна партия.